Здравейте, аз съм Алекс и добре дошли в моят канал. В днешното видео ще ви покажа още един интересен маникюр с ICAT дизайн, този път в основата. Ако искате да видите как се прави той, то продължавайте да гледате. Вече съм нанесла основа Eveline 8 в 1 на всички ногти и съм я изчакала да изсъхне. А сега нанасям по 2 слоя от този тюркуазен лак на Golden Rose номер 44 на всички ногти. За декорацията ще използвам черен лак за ногти с тънка четка, бял лак за ногти с тънка четка и по-тъмен тюркуазен лак. Този е на Golden Rose номер 19. Като него ще го нанеса с отделна тънка четка. И сега просто започвам да правя ICAT шарките, като внимателно поставям тънката четка върху нокътя и тя остава такива отпечатъци. Все едно драскате по нокътя си, така би го определила най-точно, за да могат да се получат точно такива рошави линии. Ако ногтите ви са по-къси, можете да сложите, например, само 2 цвята, 3 цвята, но аз в последствие прецених, че ще се опитам да сложа всичко от плана си тук, тъй като ми изглеждаше постно. За финал нанасям щедро количество от този топ лак на Rimmel върху всички ногти, като внимавам да не размажа дизайна. И дизайнът е готов. Надявам се той да ви хареса. Смятам, че е много свеж, въпреки че лятото вече се заминава. Ако промените цветовете с някакви други, които вие харесвате, този дизайн е подходящ за абсолютно всеки сезон, от зимата до лятото. Ще се радвам, ако го пресъздадете, да ми пратите снимка във Facebook, в Instagram или на имейла. Ако сте нови, не забравяйте да се абонирате, качвам ново видео за маникюр всеки петък. Ако видеоклипа ви е харесал, дайте палец нагоре и ми оставете коментар отдолу. Много се радвам, когато си говорим в коментарите. Благодаря ви, че гледахте Сладури. До скоро!